Проблеми по принцип нямам кой знае какви, но винаги съм ходила на спа от гледна точка на това, че съм искала да си направя някакви поддържащи процедури и за лице, и за тяло. Нали, проблеми физически не мога да кажа, че имам. Този път пробвах много процедури, беше изключително преживяване. Направих си авторски масажи на цяло тяло, направих си електростимулация по меридианите за активиране на тялото, направих си солна стая, направих си као, египетския метод, който е с кълта и с инфрачервената лампа. Направих си процедурата пак Посейдон, която е с гипса за свиване на корем и бедра. Направих си масаж за лице. Всичките тези терапии, нали, не съм ги правила никъде на друго място, независимо от това, че съм си правила спа и в Италия, и в България на други места. Тук наистина авторските масажи са си авторски масажи. Самите процедури са изключителни, терапевтите са много добри и обръщат много внимание на всеки детайл. След авторските масажи изключително добре си почувствах тялото. Така също и след масажа за лицето, просто лицето ми светна. Когато си направих процедурата с кълта, просто си почувствах кожата по съвсем друг начин, гладка, бебешка. Има изключителен ефект от всичките процедури, които си направих. Значи в Балнео спа Посейдон идвам вече сигурно за трети или четвърти път. До сега нямах толкова време да отделя за себе си. Тази година наистина многократно бях, направих всякакви всевъзможни процедури и огледах спато вече с едни други очи в детайли. Направи ми много силно впечатление детайлите, с които е направено спато. Просто всеки един детайл от стаите за масажи, от солната стая. Солната стая, примерно, уникална. Никъде не съм виждала по света такава солна стая, каквато е тук. Басейна с магнезии съответно, басейна с литий, инфрачервените лъчи, на сауната с инфрачервени лъчи. Всичко е направено с много мисъл за наистина да се помага на хората, които имат проблеми здравословни. И действително тази година успях да видя в детайли спато колко много е мислено да бъде направено под начина, по който е направено в полза на хората, които го ползват. И наистина цените, които се плащат за отделните процедури, всъщност са ниски за това, което получаваш. Винаги бих препоръчала Балнео спа Посейдон. Довела съм много приятели тук, които всички са останали много доволни. Даже един колега сега направи при остеопата 2 терапии, освободи му цялото тяло. Всички са изключително доволни. Мои приятели от Унгария бяха тук, всичките си направиха процедури и казаха, че в Унгария никъде не са влизали в такова спа, където да има всичко. И електро, и као, и нали, терапии с вани. Между другото, терапията с ваните тази година си направих и перлена вана, и лавандулова вана. Те са уникални. Особено, и двете са уникални. Не мога да кажа, че едната е по-хубава от другата, но всичките тези лечения, каолечение, балнеолечение, водолечение, електролечение са изключително полезни за нас, като дори и да нямаш никакви проблеми, въпреки всичко те са много полезни, защото си поддържаш тялото и организма в перфектна форма. Балнео спа Посейдон се различава от всички останали спа, където съм била, защото тук е събрано всичко на едно място. Аз никъде, където съм ходила, нали, не съм виждала всичко събрано по този начин, по който е тук. Нали. Ходила съм на други места, където има физиотерапия и примерно као или някакви вани. Не може да има сравнение. Била съм и в Италия, но това просто не може да има сравнение. Тук терапиите
Са 10 листа, 10 страници с различни видове терапии, което аз поне не съм виждала никъде по света, където съм била. Наистина, тук е направено нещо уникално, всичко е събрано на едно място, терапевтите са изключително професионални, знаят какво да правят, знаят къде да пипат, знаят как да пипат. Така че, наистина, тук това място е уникално.